Със съпруга ми бяхме намерили сезонна работа по Черноморието за лятото и се наложи да наемем къща. Изборът ни падна върху една в старо село на морския бряг. Още от самото начало тя предизвикваше някакво дълбоко, първично безпокойство. Стара, ниска постройка, сякаш се беше впила в земята, пропита от нейната влага, соления морски въздух и тайни. През деня, под слънцето, това все още можеше да се отдаде на игра на въображението, но с настъпването на здрача къщата оживяваше и това не беше живот, на който бих искала да ставам свидетел. Постоянно ми се струваше, че някой невидим, чужд се плъзга из стаите, наблюдавайки всяко мое движение. Усещах дъха му върху кожата си, студен, с едва доловим мирис на тлен, влага и застояла мръсотия. Особено зловещо ставаше, ако останех сама. Тишината в къщата не беше умиротворяваща. Тя потискаше, звънеше в ушите, а всеки скрип на дюшемето или далечният шум на вълните, разбиващи се в брега, звучеше като стъпка на прокрадващ се хищник. Музиката не помагаше, тя просто потъваше в тази потискаща атмосфера. А понякога ми се струваше, че мелодията се изкривява, сякаш преминавайки през филтъра на нечие чуждо, болно възприятие. В такива моменти почти физически усещах, че зад гърба ми стои някой висок, тъмен и неотклонно ме гледа. Въздухът се сгъстяваше, ставаше тежък, като преди буря. С периферното си зрение непрекъснато улавях мимолетно движение, размазана сянка, плъзнала се зад касата на вратата или метнала се в тъмния ъгъл. Обръщах се толкова рязко, че понякога ми се завиваше свят, но разбира се, нямаше никого. Пустота. Но тази пустота беше жива, тя знаеше всичко за мен. Съпругът ми отначало се отнасяше несериозно, казваше, че фантазията ми се е разпалила заради преместването и необичайната обстановка. Но дори той не можеше да отрече особената потискаща аура на това място. И други хора, които идваха у нас за кратко, по-късно признаваха, че са изпитвали подобни усещания. Необяснима тревога, чувство за поглед в гърба, желание по-скоро да си тръгнат. Една наша позната, жена с изострена интуиция, веднъж застина на прага и категорично отказа да влезе, прошепвайки, че тук има твърде много болка и мръсотия. А веднъж присъствието на някого или нещо стана твърде явно, преминавайки границата между усещане и реалност. Бях в кухнята, готвех вечеря. Старинно, тежко огледало в резбована рамка, висящо в коридора отсреща, изведнъж се люшна, отдели се от стената на 10 сантиметра, застина за миг, а после с оглушителен трясък, сякаш от силен тласък, се върна обратно. Сърцето ми слезе в петите, изтичах, огледах закрепването, всичко беше на мястото си, пиронът седеше здраво, нямаше нито течение, нито вибрации. Огледалото просто се люшна само. Или някой го люшна. В онази вечер за първи път плаках от страх пред тази къща. Друг път, вече късно вечерта, с съпруга ми и моя началник, който се беше отбил по работа, седяхме в кухнята и обсъждахме някакъв проект. Зад стената, в съседната стая, се намираше стара, необитаема част от къщата, тъмна, с дъски по прозорците, с единствен прашен прозорец, гледащ към обрасла с бурени градина. Там никой не живееше от много години, а и влизането беше проблематично. И изведнъж оттам, от тази мъртва стая, се разнесе силен, гърлен смях. Не просто кикот, а именно смях. Грамогласен, подигравателен, с някакви клокочещи, почти животински нотки. Беше толкова неочакван и зловещ, че накара да изстинат дори мъжете. Началникът пребледня, съпругът ми скочи, прекатурвайки стола. Замръзнахме, ослушвайки се. Смехът се повтори. По-близо, по-силно, а после рязко секна, оставяйки след себе си звънтяща, кошмарна тишина. В онази нощ не спахме. Съпругът ми заключи всички врати с допълнителни резета, но и двамата разбирахме, че това няма да ни защити от такова. Започнахме трескаво да търсим ново жилище. Всеки ден, прекаран в тази къща, се превръщаше в мъчение. Почти спрях да ям, подскачах при всеки звук. Сънувах кошмари, тъмни коридори, шепот, викащ ме по име и усещане за лепкави, студени ръце на раменете ми. Понякога на сън виждах женски лица, изкривени от ужас, чувах приглушени писъци,
сякаш идващи изпод земята. В крайна сметка се изнесохме от това страшно място, буквално избягахме, поставяйки там част от вещите си само и само да не се връщаме. И едва по-късно, когато вече малко се бяхме съвзели, съседката, словоохотлива старица, ми разказа нещо, от което косата ми настръхна. Оказва се, че лошата слава на къщата в онова старо село на морския бряг се носела отдавна. Преди това в нея живеели маргинали, някаква зловеща компания, занимаваща се с тъмни дела. Старицата понижи глас и прошепна, че нощем оттам често се чували писъци, не само пиянски, но и пълни с отчаяние. Носели се слухове за изчезнали девойки, които за последно били виждани да отиват към тази къща. Говореше се, че в стените й са се вършили неописуеми жестокости, че жените там са били подлагани на немислими унижения и мъчения преди да изчезнат завинаги. Имало там и документирани смъртни случаи, и насилствени, и от свръхдоза, и просто при загадъчни обстоятелства. Телата им, понякога обезобразени, не били намирани веднага. Старицата се прекръсти и добави, че земята под къщата сигурно е пропита с кръвта и сълзите на невинни жертви и че не е чудно, че техните неспокойни, измъчени души все още бродят там, не намирайки покой и изливайки болката си върху живите. Явно нещо от тези зловещи истории е истина, страшна, смразяваща кръвта истина. Иначе откъде биха се взели всички тези кошмарни явления, това усещане за просмукало стените зло, този подигравателен смях и сенките, танцуващи на ръба на лудостта? Никога няма да узнаем цялата истина, но едно знам със сигурност. В онази къща обитаваше нещо древно, злобно и много, много реално. И до ден днешен потръпвам, спомняйки си студения му дъх зад гърба си.